Здравейте YouTube, аз съм Фрости България, с мен е The Game Ductions BG. И това е втори епизод от поредицата ми Survival. И днес сме решили да си направим нова къща. Skate Down търса място за къщата. Намери ли място? Окей. Аз ще изчакам да се опечат паржолите. Окей, готови съм. Направих и легла миналия епизод. Така. И другите паражоли са отворени. Ще дойдам при тебе. Тук я. Бая далеч сме от миналата къща. Да, не сме далече много. На 880 метра. Може пък и да сме далече. Ама всъщност това желязо за какво ми е? Готово. Мост ли ще е това? Дай ми храна. Така. Искаш ли помощ? Може. Или да взема айтемите от честовете от другата къща? Ако не си ги взел, да, иди. Ой, да, трябва. Окей, сега отивам да оставят тия тук. Чакай да си взема паржола. Окей. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, значи е това ще стане. И вземи дърт някакво количество, защото ми трябва. Но ние не трябва да изкопам. Опай там до хома. Може да ми стигне това, който не знам, че видя. А тикви ще ни трябват ли? Не. Окей, аз ще щупам тук. Безсмислени стиквите. А оная къща да я руша ли или? Както прецениш, няма смисъл по принцип. Тя не е вече важната на къща, но... Окей. Ау. Нищо. Паднах.
Изчакайте за малко хора. Ало, тук съм. Пусна ли си клипа? Давай. О. Още има бая до къщата. В другите епизоди, нали, ще ходим в Енда. Ендера. Почти стигнахме. Порките. Ама в къщата има и печки, какво ли Не не. взимаш всичко. Но дали ще ме стигне всичко. Това. Карам да се изхвърлим тиквите, това. Някакви. Става тъмно. Да. А ти в себе си имаш ли легло? Имам 3 вълна. Еми направи си в... и ще легнем. Окей. Аз почти стигнах до къщата. Близко сме. Ето я и нея. Аре, лягай. Сега. Супер. Така всеки айтеми изпаднаха и аз повече нямам слотове. Ай, ще изхвърля някои глупости. Примерно това. Сидовете ще си събираме. Тия рози въобще не знам за какво са ми. Перата, може да ми пеят. Това. И дърца бери, че ми трябва. У мен имам 39.
Да, супер. Направо се портни после. Да, сега чакай. Добре. Още сега ще чупиме. Мале и... Това няма ми трябва. Нека си остане да дойдеш да обереш тук някои неща. Чули? Какви неща оставяш? Еми, не знам, 3 печки, един крафтинг тейбъл и 2 легла. И тук лапис лазули, торчове още. Но от леглата няма смисъл. Защо? Не, няма смисъл. Mushroom. Egg. Това. Така. А от лапис лазули? Не знам. От лаписа Не, няма и от лапис смисъл. Имам 26. Не знам как решиш. Аре, ще го вземем. Така. Оставам в къщата едно легло. О, и ми донеси... Дърт. Да. Един стак ще ти стигне ли? 39 даже ще ми стига. Имам 56 чек, поне да си съберем един стак. Окей, тук скидам. Пале. Ела ти ги дам. Ето тук ги фъргам. Okay. Ще сложа още честове. Окей. Така. Бати смешния мост. Имаш ли фенс? Какво дали да имам? Огради. Мгм. Я ми дай. Не, на тебе ще трябват. Аз свърших с тях. Всъщност, колко ти трябват? Не знам да направя една ферма с сидове. Да. Ще ми стигне сигурно. Ето каза сега мост, какво ще го оправим. Това не ми хареса. Така да видим в честа има ли сидове. Има 3. Така. И тук няма.
Да посада ли захарна тръстика? Да. За енчантинг. Ще направя тук един. Колко минути е клипа? Не знам. Там малко ще направя. Сега от този епизод до сега това ще бъде. Да, може само да започна малко от фермата. О, там има кончета. Малко да разчистим. Да, е тук някакси. Трябва да такова брадва. Тия розички брадва, ето я. И няма да ми трябва май друго. Трябваше да си взема храна, ама. Ще ми направиш ли още малко огради? О. А? Добре. Къде си? Чакай, ще ти заглуша за малко, ще ги дам. Може и да ми стигне. Сега ще видим. То пък май няма ми стигне. Какво поправи скейтдаун? Да, може би сега ще ми свършат сидовете и това ще е края на епизода. Това ще е края на епизода. Не бе, чакай само за малко. И аз ще пилня огради всичките от една страна. Всичките? Всичките. Ще направя малко некриво. Така ще си оправя спокойно. А? Аз ще си оправя фермата.
Името е. Тук е един фенс. Отивам да хапна. Я направи 2 фенсгейта. Не дърво. Направи ги. И да, хора, това... Той ще сложи фенсгейтовете и може би това ще е края на епизода. Нали? Добре. Това крипър за тебе, крипър. Пази се! Не настане към него! Маняк! Ти тръгваш към него! Ау! Айде на смисъл такова е го с хоето. Имаш ли сидове? 5. О! Кога? Оправи го тук. Беше се щупил. Давай ти ги такова и още. Не, то няма да стане. Остави го в следващия епизод. Пази се. Ау! Бързо, идвай. Портвай се. Ох. Портни се. Батно ходене. Портни се просто. Пази се. Вау! Какво е той? Имаш ли торч? Не, от честовете. Ларе. Не бе, ела! Слагаш си леглото и лягай. По-добре да излезнем. Що? Ами, защото леглото също ми е там. Но там ще ни кръмне крипър, вземи го и ела тука. Си го направил дификълтито на хард, сигурно. Умирам! Не, спокойно. Не. Слагай го некъде мъне върху мен. Да, тук какта. Тук ще ни бъде така с едни стъпалички следващия. Цигани не. Следващия епизод ще направим с едни стъпали.
естествено. Окей. И така. Окей, айде, чао. Чао, хора. Чао.